Фейсбук навърши 12 години и вече има над 1,5 милиарда потребители. С какво промени живота на хората след 12 години съществуване? За това ще говорим в студиото. Първо да си припомним създаването на Фейсбук и неговото развитие през годините. На 4 февруари 2004 година Марк Зукърбърг основава Фейсбук и само за няколко години социалната мрежа добива голяма популярност. От 2011 година до сега броят на потребителите се е удвоил от 750 милиона до близо 2 милиарда. Средно 50% от всички влизат в мрежата всеки ден. Към момента най-бързо разрастващата си група потребители са тези над 35 години. Близо 40 милиона души обновяват всеки ден статуса си, за какво мислите. Над 2 милиарда и 500 хиляди снимки и 14 милиона клипа се качват в социалната мрежа всеки месец. Близо 4 милиарда единици съдържание, връзки, снимки, видео и истории се споделят между потребителите всяка седмица. Над 4 милиона събития биват създавани всеки месец. За рожденият си ден тази година компанията на Зукърбърг покани 18 потребители от Саудитска Арабия, Луизиана, Унгария и други места, за да споделят как Фейсбук е променил живота им. Добре, да се опитаме да отговорим на този въпрос. Ясно е, безспорно, 1,5 милиарда, това означава огромно, нещо невероятно. Но как промени факта, че е променен живота ни през Фейсбук? Как обаче беше променен според тебе? Твое лично как се промени? Първо искам да кажа, преди че отговоря, че аз съм чувала, че Фейсбук води до пристрастяване и мисля, че... Е, няма какво да си чува, то да. Се вижда. И мисля, то че аз съм една от пристрастените, да. И искам да кажа, че Фейсбук направи така, че ние сме по-активни във Фейсбук, отколкото в реалния живот. Така. В смисъл, въобще даже не сме активни в реалния живот. Аз за това попитах в твоя живот какво се случи. Ти започна да бъдеш по-активна в Фейсбук, отколкото в реалния живот, така ли? Не, при мен е 50-50. Просто когато имам свободно време, сядам и така си запълвам свободното време, като се забавлявам във Фейсбук общо взето. Да. Но като гледам, нали, масово какво се случва, мисля, че също така Фейсбук ни научи да бъдем малко, как да кажа, не себе си, изкуствени, лицемерни, да. Защото първо снимките на повечето потребители не отговарят на тяхните изобщо лица и като ги срещнеш, може да не ги познаеш. После те си крадат някакви заучени мисли, цитатчета и така нататък, слагат си ги на стената и ти просто не можеш да разбереш. Един вид не леко изкуствен отреш. Живот, така ли? Малко, да, не точно тук не сме. Не точно каквото е. Ален, как се промени живота според теб от Фейсбук? Живота стана много по-свързан. Аз ако мога да кажа Фейсбук, всъщност бих казал социалните мрежи. Да. Защото социалните мрежи е това нещо, което създаде тая революция в нашия свързаност. Направени по-тъжни, направени по-весели. Направи революции, арабска пролет, обедини хората, разедини хората. Всъщност, Фейсбук промени много, но и взе много, крайна сметка. Всъщност, аз не съм съгласен, че хората са фалшиви в социалните мрежи. Хората са фалшиви в реалния живот. Ако си лицемер навънка, си лицемер и вътре, дали в социалната мрежа. Да. Всъщност, Фейсбук е уникален феномен, който може да покаже ти какви приятели имаш всъщност. Да, но някак си да си фалшив в реалния живот е доста по-трудно, отколкото да си фалшив в социалната мрежа. По-трудна, там можеш и да правиш профил, да сложиш каквито си пожелаеш снимки и да се представяш за този, който не си. Дори. Това, което проблема, има едно изследване, то е даже на Харвард, който проследява какво дават бързо на влизащите технологии. Защото хората винаги са имали нужда да споделят, да рисуват по стени, да рисуват по пещери. Това е в наш генетично заложено в крайна сметка. И просто Фейсбук е този инструмент, на който на нас ни е толкова познат, така че да стигне до 1,5 милиарда. Да. Но всъщност забележете, че днешно време хората са много по-разтревожени, много по-нервни или крайност. Много по-щастливи, изблици на емоция от нищо съществено, ако мога да кажа. Да. Едно кот, снимка на кота може да те зарадва толкова много. Това се дължи на факта, че преди 50 години хората са знали какво се случва в съседното село и най-много в града. Ако чуят от някой нещо. Сега ти на ден, влизайки само в 7 часа, отваряйки си един Фейсбук профил,
можеш да разбереш 100 новини. Само за 5 минути. Да. Еволюционно ние още не сме подготвени за този информационен скок. Ние много бързо се развиваме и нашите мозъци не могат да обработят цялата тази информация. Затова ние можем да усетиме тъга, ако има земетресение в Хаити, ти ще се почувстваш копти за хората. Изпитваш тревожност, изпитваш притеснение, изпитваш, нали, жал, какво се случва. Другата страна, виждаш и хубави моменти. Хората споделят и хубави моменти, се радваш. Емоциите са много крайни. Ние все още не сме подготвени за това. Така че искаш хората... Искаш да кажа, че малко сме като в информационен шейкър. Така ли? Света се променя много. Добре, господин Стойков, как се промени? Ами аз нося едно доказателство, как Фейсбук мен ме промени. Да. Това е за тебе, заповядай. Мерси. Това е моя книга «Фейсбук комуникация», която е писана във Фейсбук. Мои спонтанни размисли, есета. Особеното обаче, тъй като книгата мога да я нарека от Фейсбук към бодибук, т.е. от електронното към хартиеното, е заедно с коментарите на всичките ми приятели във Фейсбук. По различни теми. Да. Алчност, изневяра, любов и така нататък. Аз обаче взимам реплика от думите за безпокойството, за това, че не сме подготвени за Фейсбук. Аз не мисля така и ще кажа защо. Аз съм казал, че не сме подготвени. Информацията, цялото. Да, но така или иначе... човек не е подготвен достатъчно. Може би не съм ви разбрал достатъчно добре. Добре. Това, което аз мисля, предимството на Фейсбук, споделянето, концепцията за споделянето е в основата на този изключителен комуникационен, културен, емоционален, човешки, глобален триумф. Защо? Народа казва, споделена мъка, половин мъка. Споделена радост, двойна радост. Бърнард Шоу: ако аз и ти се разменим по една ябълка, в резултат всеки ще има една ябълка. Но ако аз и ти се разменим по една идея, всеки в резултат ще има две идеи. От гледна точка обаче на публичната комуникация, на пиара, много добре Фейсбук се използва както за позитивен пиар, така и за черен пиар. Общо взето, това, което най-често може да разруши един имидж, една репутация или пък обратното да я изгради, това са най-често срещаните гафове, които се правят по принцип в публичната комуникация. Гаф номер едно, който е най-често срещане, преекспонирането. Това е вече преяждане с социалната мрежа. По най-различни поводи, щяло и нещяло, пускат се снимки, реплики, прекомерна активност. Аз съм се събудил тази сутрин, или че съм пил кафе, или че това е било горчиво и т.н. Другото, тоталната противоположност е минимизирането на това участие във Фейсбук. Имаш профил, обаче не го ползваш за нищо. Крие се, използваш други имена, други снимки и т.н., което според мен е на практика прецакване на самия шанс ти да бъдеш толкова комуникативен, да имаш възможност да общуваш. И нещо друго, което го казвам с голямо съжаление, но това опростачване, този кич, тази тотална душевна деградация личат в почти всеки втори пост, личат в почти всеки втори статус. Това брутално, арогантно присъствие, без човек да си дава сметка, че в край на краищата той е както в живота. Фейсбук е както в реалната комуникация визави. Там все пак е нужен някакъв такт, подход, култура, нужно е някаква проявата на някаква адекватност. Марк Зукърбърг не случайно нарича Фейсбук открит информационен поток. За да бъдеш в този поток, ти трябва да умееш да плуваш. За да бъдеш в този поток, ти трябва да се грижиш, както ние уж се грижим за чистотата на нашите езера, реки. Трябва да се грижим да не се замърси той. А той може да се замърси с всевъзможни неща, с всевъзможни идиотщини, простащини, грубости, вулгарности и така нататък, и така нататък. Аз мечтая, само това искам да кажа и с удоволствие така ще продължим, аз мечтая да достигнем нивото на някаква красива, истинска, стойностна саморегулация във Фейсбук.
тогава, когато общуването и присъствието във Фейсбук е шанс, привилегия и право. Аз мога да кажа как ще стане това нещо. Слушам те, да. За да може да се избегне това, което говорихме, тази неистинност на живота в социалната мрежа, според мен трябва да бъде предявено изискване, както човек, когато подава документи за електронен подпис или за нещо, с което се идентифицира в мрежата, да бъдеш с личната си карта, с личните си данни. Да не можеш да създадеш профил без наличие на подобни данни. Не знам, това сигурно е. Ще кажа, понеже нали, каза, че това е, нали, развили се комуникациите и вече нали, всички се виждаме, намираме, не съм съгласна. Аз мисля, че Фейсбук ни ограбва от всякъде като комуникация, защото моите приятели, вече вместо да ми звънат, телефона ми не звъни въобще от тях. Те пишат, постоянно пишат. Да. Защо какво значение има дали ще ти пишат или... Ами на мен ми липсва да си говори. Един човек да е себе си. Ами да, той има глас, поглед. Това са най-хуите неща, които ние загубихме. Не, ти ако искаш да се срещаш с някой си, назначаваш среща. Ама той никой не иска да се среща, всеки му е готино да ти се изплези във Фейсбук и толкова. Аз, например, ще спомням, че ти ме покани благодарение на Фейсбук и ще си спомнеш, това беше случай, когато Росен Плевнелев току-що беше станал президент. Неговата съпруга отказа да влезе в ролята на първа дама. И аз пиша към 3.15 нещо след обед на тази тема. Ти влезе веднага в контакт с мен. Искаш ли да дойдеш, да гостуваме, да обсъдим? Това тоест... никога не може да стане иначе. Кога ще се сета аз, като че ти ще напишеш такова нещо или че имаш мнение по този въпрос? Але не искаш да кажеш. Аз искам да кажа, че 12 години се занимавам с социалната мрежа с Фейсбук и си скарвам успешно прехраната с дигиталните медии и комуникации. Спомням си преди 12 години, когато прокламирах Фейсбук по-добрата свързаност, как ме гониха от компаниите, как ме гониха от телевизиите и как не разбираха информацията. Какво значи те гонеха? Кой те гонеш? И всъщност не разбираха ползите на социалните мрежи, ако мога да така кажа. Телевизията в началото, телевизиите, т.е. стандартните медии, мислиха, че социалните мрежи са всъщност нещо, което ще им вземе от парче от това. Ще ти кажа, директора на телевизията, тогавашния директор на телевизията ме извика и каза, абе, знаеш ли, на Запад започна да се разпространява някаква мрежа, в която хората ходят да пазаруват, играят вътре, имат къщи, пасат овце. И аз го гледах и виках, бе, тоя луд ли е, какъв е, каква е тази глупост, която ми разказва. Да. И всъщност се оказа, че те перфектно се допълват. Социалните мрежи, диджитала, нали, телевизията перфектно се допълват. Света се много променя. Нали? Това, което исках да кажа, всъщност, което е ключово и много важно, че регулация, такава каквато ние си имаме в представите в главата, не може да има, защото това ще обезличи... защото аз искам регулация. Ще обезличи свободата на интернет. Значи ще обезличи свободата на интернет. Еми не може, разбираш ли? Не може. Не можеш да дадеш на една възможност на мрежа да се идентифицира с лична карта, да има security код, нали? Става малко сложно. И ако по този начин няма. Бъде... Значи, света начин... е дигитален, аз вече по интернет правя абсолютно всичко. Подавам декларации. Света ще се страхува да споделя всякаква информация, ако ти му сложиш забрана. Ако ти му дадеш възможност, че можеш да бъде проследен. Именно това е същината на социалните мрежи. Да си свободен. Да можеш да кажеш и да пишеш това, което си искаш. И дали социалните мрежи съществуват, простаците винаги ги е имало. Има един нюанс, и ще се съгласите с мен. Сам по себе си този си е страхотен, е но просто... Нюансът е в това, че вече има такава регулация. Примерно аз съм изследвал въпроса, как да елиминираш негативна информация, която се появи за тебе. Има поне 5-6 начина, и те са сигурни начини, по който можеш да елиминираш това нещо. Първо, основната заблуда на хората, че това, което слагат във Фейсбук е тяхно. То не е тяхно. То е на Марк Зукърбърг, то е на компания. Абе, по принцип е тяхно, значи зависи от това. Ако ти си си направил достъпен само за определени хора профила... Информацията... Има бот. Добре, както и да, аз го казвам... Каква е разликата? Разликата е, че това е код. Това не е човек. За Фейсбук работят 6000 човека. Така или иначе, задавам милиарди въпроса. По, милиарди, 500 милиона потребители. Да не говоря бизнес страници и прочее. Може ли да бъде свалена информация от Фейсбук?
от компанията на Фейсбук. Може, разбира се, ако става дума за наркотици, ако става дума за престъпления, разбира сексуални, се, педофили, да, това имам предвид под частично въвеждане на регулацията. Значи все пак можем да говорим за да, точно така, но би могла да се разшири още повече. И то ще дам още един пример. Днес какво да е с жълтите вестници, жълтите медии в Великобритания. Там от 50-те години има прессъвет, сега вече се нарича прескомисия за жалби от печата. И най-интересното е жалби, ако случайно са по ваш адрес, има неверни неща, да можете съответно да отговорите. И това не е юридическа организация, а самите медии, жълтите медии отделят средства, за да има такава комисия и когато тя се произнесе по даден казус, че сте оклеветен, да имате право да отговорите. Аз вярвам, че в бъдеще и във Фейсбук би могло да има една такава саморегулация, но за това трябва да има единство на потребителите. Тук знам какво ще кажете, че това е абсурдна и неосъществима. За две думи, това, което аз разбирам от всичко, което казахме до тук, е, че за тези 12 години сме получили страшно много възможности, но сме били и ограбени по някакъв начин. Да, със сигурност сме били ограбени. Да. Като всяко едно нещо, като примерно с автомобилите. Нали? Прекрасно качва се на автомобила, върши си работа и такова, но се замърсява въздухът и това нещо го дишаш. И... Аз искам да кажа с чисто сърце, Фейсбук, много те обичам. Честит рожден ден. За мен това е нещо добре, много. Благодаря ви за това гостуване. Продължаваме нататък.